Здравейте! Аз съм Поля Иванова, а вие гледате Здраве за всеки. Всички знаем какво е херпес. Или поне този, който се появява по устните и изчезва след няколко дни. Съществуват обаче различни видове на този вирус и един от най-разпространените варианти е опасващия херпес. Нарича се още херпес зостер. Той не е така безобиден, напротив, опасен е, защото уврежда нервната система и кожата. За херпес зостер в предаването днес. За една от често срещаните вирусни инфекции разговаряме с началникът на кожно-венерологичното отделение към многопрофилната болница за активно лечение в Шумен. Доктор Мариела Обретенова. Завършила Медицински университет София през 1999 година. Придобила специалност кожни и венерологични заболявания. Работила е в спешно отделение. Общо практикуващ лекар и специалист-дерматолог в Медицински център Солигена, град Търговище. От 2012 година доктор Обретенова работи в отделението по кожни и венерически болести в многопрофилната болница в Шумен, на което от 2015 година е началник. Доктор Обретенова, какво представлява заболяването херпес зостер? Херпес зостер е вирусно заболяване, което обикновено се появява в по-късна възраст, след 30 годишна възраст, въпреки че напоследък доста спадна възрастта, както казваме ние, и все по-млади хора им се случва. Задължително условие за появата на херпес зостер е нисък имунитет. В резултат на друго заболяване, да речем, или тежък стрес, като стресът може да бъде както положителен, така и отрицателен. Това, че се радваме, не значи, че организмът ни е подложен на стрес. Но когато като деца преболедуваме от известната на всички родители шарка варицела с мехурчетата, вирусът на това на херпес зостер е същият, той остава в нас до живот, засягайки нашите нервни окончания, на сензитивните или на сензорните нерви, тези, които усещат, така да по-разпространено казано, но когато имунитета е силен, той успява да потисне изявата на вируса, когато не е и когато спадне по някаква друга причина, вирусът вече става достатъчно силен и започва да се изявява. И най-честата причина са изявата на херпес зостер, това е стринатия имунитет. Много често след прекарано тежко бактериално заболяване, операция, да речем, или стрес. Доктор Обретенова, да разширим малко отговора ви за причините за заболяването. Има ли и други такива? Както казах, причинителът е от херпесната група и това е причинителът на заболяването варицела в детска възраст. Хубавото при херпес зостер е, че веднъж преболедували от този херпес, ние изграждаме траен имунитет и в 99,9% от случаите повече хората не се разболяват от това заболяване. Докато трябва да направим разлика с останалите видове херпес, така наречения обикновен херпес или херпес симплекс, който е познат на всички хора, било под наименованието страснушка, когато се появява по устните, по време на високи температури, най-често това е в горната половина, в областта на устата, на лицето, може в носа, по бузите, има достатъчно места, където да се разпространи, но той е различен от причинителя на херпес зостер. Херпес зостерния вирус, за да в литературата са описани казуистични случаи, в които се е появил втори път, отново при много тежки, обикновено терминални пациенти, при които буквално и фактически няма никакъв имунитет. Тогава вируса се е изявил отново и антителата, които са създадени при първоначалното преболедуване, не са достатъчни, за да предотвратят новата поява. Но това наистина са казуистични случаи, лично ние няма. Не сме наблюдавали в практиката. Какви са симптомите на херпес зостер? Понякога на херпес зостер му казват великия имитатор и други заболявания има, на които им
носят същото прозвище. Причината да го наричат така е, че първоначалният, най-честият първоначален симптом на заболяването е остра стрелкаща болка, която може да предхожда кожната изява понякога и с месеци. Стигало се е дори до операция от апандисит, да речем, по различни поводи, тъй като не са намирани причини за тази болка. Когато е стрелкаща, точно като пациентите го описват обикновено като пробождащи. Пробожда и прекратява, но болката в голяма част от случаите е много честа. Тя понякога, това ще кажем малко по-късно, но понякога може да остане и с месеци след преболедуването. Причината за тази болка е точно факта, че вирусът започва. Тук вече инфекцията е ендогенна, за разлика от чарката при децата, когато идва отвън, и затова тогава тях ги сърби, а тук, тъй като инфекцията е ендогенна, тя започва отвътре навън в организма и засяга нервната система, нервните окончаница, затова тук боли. Това е първоначалният симптом, както казах, болката. Понякога може да е до непоносима до лудост, понякога може да е много слаба, интензитетът е различен, в зависимост отново от степента на имунитета на организма. При по-младите, парадоксалното е, че при по-младите хора обикновено болката е доста по-силна. С развитието на заболяването след различно дълъг период от време от започването на болезнеността, болката вече става сравнително трайна и по кожата в засегнатото место необикновено, а винаги е едностранно засягането на кожата, тъй като е по хода на нерва. Както хода върви в засегнатото место, така се появява и кожната симптоматика, която представлява едно зачервяване. Ако е от типа на опасващата форма, е в областта на гърдите, засяга или лявата, или дясната половина и може да засегне от срединната гръдна линия до гърба, но винаги е едностранна. Има форма, която се нарича дисеминирана и може да има тук там втората обривна единица, мехурчетата върху тази зачервена основа, да има мехурчета и по другата част на кожата, но това е рядко и много рядко се среща. Така както казахме, зачервено, болезнено и с мехурчета, които първоначално те винаги са сгрупирани, т.е. като групички на групички са разположени. Първоначално изглеждат като пъпчици, преди да се оформят като мехурче, но вече оформеното мехурче е пълно с вируса. Затова и периода до приключване на мехурчестата част от заболяването е заразен. В тази ситуация, ако наоколо има дечица, които не са изкарали варицелата, те могат да се разболеят от варицела. Много често баба или дядо, когато направят херпес зостер и си гледат внучетата, след това по неведоми причини за родителите, децата се разболяват от варицела. Ето това е причината всъщност, тъй като мехурчетата са пълни с вирус. Постепенно, особено когато разпространението е, самото засягане е много широко и голямо, вече се наслага, е възможно и в голяма част от случаите това се получава, се наслагва вторична бактериална инфекция и мехурчетата променят своята бистрота, вече от бистра течност вътре, те почват да помътняват, тъй като насложената вторична бактериална инфекция всъщност започва да произвежда гноевидна материя и мехурчетата стават като гнойни. Това са вече така наречените пустули в нашия професионален език. Така разгърнато заболяването много рядко се греши за диагностициране. Но понякога може да има само една зачервена плакичка с 2-3 неясни пъпчици ли са, мехурчета ли са и общо взето водеща е болката, общото неразположение, температура понякога. Не е задължително да е много висока, може и да е една поддържаща от рода на 37,2-3 до и 5, но понякога могат да качат и до 40 градуса, когато вече имаме насложена вторична инфекция бактериална. И това са основните симптоми, както от страна на пациента, чисто като усещания, така и визуално това, което виждаме.
червяване, смехурчета и болка. Доктор Обретенова, необходими ли са някакви допълнителни изследвания, за да може да се постави категорично диагнозата херпес зостер? Обикновено веднъж вече появила се кожната симптоматика, диагностицирането в доболнична помощ е лесно, колегите са наясно с заболяването и ориентират пациента към постъпване в кожно отделение при нас. По-трудно е, когато няма още кожна симптоматика и тогава наистина минава време, докато се диагностицира. Веднъж вече постъпили в отделението, ние продължаваме с изследванията, търсим потвърждение на нашите очаквания, че има възпалителен процес в организма. Както казах, за да не се повтарям, много често, в голям процент от случаите има насложена бактериална инфекция, затова задължително пускаме микробиологично изследване, за да установим причините вече на тази вторично насложена бактериална инфекция, за да можем след това да лекуваме адекватно и комплексно както вирусната, така и бактериалната инфекция. Как се провежда лечението на херпес зостер? След постъпване вече на пациентите в отделението и поставяне на диагноза херпес зостер, отново се започва веднага с широко спектърна антибиотична терапия, която е венозна, за да покриеме бактериалната инфекция. В голям процент от случаите тя присъства задължително. И много е важна, разбира се, противовирусната терапия, тъй като ние трябва да спрем реплицирането на вируса или казано на общо достъпен език, да спрем развитието на този вирус и неговото размножаване. Тъй като тук времето ни е доста ограничено, трябва да започнем веднага, защото в рамките на 5 дни след това, дори и да започнем противовирусна терапия, вече е безмислено. Започва се веднага в високи дози, през устата, което цели прекъсване на развитието на вируса. Тъй като освен самите изяви от страна на вируса, има доста субективна симптоматика от страна на пациента, тя се припокрива задължително и основната, както казах, основният симптом, тревожещ пациента, това е болката. Стигали сме до изписване на двойни, дори тройни противоболкови комбинации, като целта тук е да се успокои този възпален нерв и съответно да се успокои силната болезненост, тъй като докато е възпален нерва и докато той участва в момента в някакъв възпалителен процес, няма как пациента да спре да чувства тази болка. Отново с вливания на голямо количество течности, за да можем да преодолеем общата отпадналост, да преодолеем общата симптоматика от страна на това, което усещат пациентите. Разбира се, при високи температури се дават вещества, които свалят температурата и пак в насоченост към защита на нерва, това е вещества, които подобряват неговата трофика, неговото хранене. Всъщност те не са невротропни, но са такива вещества, които подпомагат по-бързото излекуване. Комбинацията от всичко това, в крайна сметка, ни довежда до едно овладяване, сравнително бързо овладяване на симптомите, които пациентът чувства. Не по-малко важна и не по-малко в никакъв случай оставаща на втори план е обработката на кожата. Защото като последици в последствие, ако не си свършим работата както трябва, особено когато е обширен процеса, могат да останат дори и белези. За да при младите хора това, разбирате, е доста по-сериозен проблем, отколкото при по-възрастните, но всеки има усещане за себе си. Локалната обработка на кожата също включва комплекс от терапевтични подходи, антисептици, антибиотични кремове и унгвенти. Забраняваме доста неща на пациентите, като например да си чоплят коричките и да ги мокрят. Нещо, което се случва редовно, тъй като целта на коричката е точно тази. Да предпазим стенцето, което трябва да заздравее, тъй като отдолу е раничка. В момента, в който раничката си заздравее, коричката си отпада сама.
едно от нещата, което, пак казвам, може би се повтарям, но едно от нещата, които срещаме като затруднение в края на процеса вече, в края на излекуването, това е точно, защото се получава и лек сърбеж при отпадането на коричките, понякога и несъзнателно пациента започва да чеши и ги така улющва, което не трябва да се случва. Мокренето по същия начин. На мокренето на коричката я прави по-мека и по-лесна за отстраняване, което отново забавя раневото заздравяване в крайните етапи на лечението. И болката, може би да не се повторя, но болката е нещото, с което се борим, тъй като тя в голяма част от случаите остава и след това. Но има начини за профилактика. А при херпес зостер появяват ли се осложнения? Едно от най-често срещаните осложнения е така наречената постзостерна неврология, която всъщност представлява точно продължаване на болката и след приключване на кожната изява, след приключване на лечението. Кожата е изчистена, всичко е направено от кожния проблем, но засягането на нерва е, когато е по-тежка степен, може да удължи болезнения процес доста дълъг период от време. Тогава, освен продължаване на лечението, което е било започнато по отношение на булковия синдром, ние обикновено съвместно започваме да работим и с невролозите, тъй като там наследно също има комплекс от мероприятия, които могат да бъдат приложени като физиотерапия, смяна на наличната терапия, която е през устата, с неврологични методи, и много често сме в колаборация с колегите невролози. Хубавото е, че има с какво да помогнем. Едно от другите осложнения, които по-редичко биха могли да се получат, това е когато процесът е изключително обширен и имунитетът е много нисък, тогава може да се получи доста по-дълбоко засягане на кожата, съответно с получаването на некрози, които да трябва да се отстраняват хирургично, което вече води до зарастването е вторично с образуването на белези. И тези белези, те винаги са неестетична част, но в по-голямата част от случаите това не се случва. Обикновено с приключване на кожната обработка, кожата се възвръща в първоначалния си вид. Могат да останат и под формата на по-тъмни или по-бели петна в зоните, но всичко това с времето в крайна сметка очумява. Доктор Обретенова, какви са начините да се предпазим от херпес зостер? Тъй като това е вирусно заболяване и вирусът си е в нас, след като сме преболедували като деца от варицела, начините за предпазване, единственият, по-скоро бих казала, начин, ако можем да го обобщим като нещо глобално, това е да държим имунитета силен. Тъй като има ситуации, в които това е невъзможно, след тежко преболедуване или стрес, това е възможно да се изяви. Херпес зостера да се изяви като заболяване. По-скоро профилактиката е по отношение на околните. Веднъж изявен, да потърсите веднага лекарска помощ, да изолирате децата или възрастни хора, които не са преболедували от варицела, и да се започне навременно лечение, за да се спре репликацията на вируса. Инкубационният период при децата е от 21 до 31. Въобще за започване на варицелата е в рамките на около месец, така да го кажем. Така че в рамките на този един месец след контакт с пациент, боледуващ от херпес зостер, може да бъде изявено. При децата боледуването от варицела малко се отплеснахме в друга вирусна група, но всъщност това е същата вирусна група. Децата сравнително лесно преболедуват варицелата, но варицела при възрастен човек е доста така драматично преживяване, с много висока температура, много тежко засягане, както на кожа, така и на лигавици. И всъщност предпазването и при въобще първо съмнение, че би могло да има нещо, да има херпес зостер, трябва да бъдете изолирани веднага. Да отделите децата и хората, които не са боледували.